В това видео искам да подредя тези дроби от най-малката към най-голямата. И най-лесният начин, начинът по който със сигурност ще получим верния отговор, е да намерим общ знаменател, защото ако не можем да намерим общ знаменател, тези дроби ще бъдат наистина трудни за сравнение. 4, 9, 3, 4, 4, 5, 11, 12 и 13, 15. Може да се опиташ да намериш приблизителната им стойност, но ще можем да ги сравним директно ако всички имат общ знаменател. Трикът тук е първо да намерим общия знаменател. Има много начини да го направим. Можем да изберем едно от тези числа и да изчисляваме кратните му. Докато не намерим число, което да е кратно и на останалите знаменатели. Друг начин е да намерим простите делители на всяко от тези числа. И най-малкият общ знаменател ще трябва да съдържа поне всички тези прости числа. Трябва да е съставен от всички тези числа. Нека го направим по втория начин, а после ще проверим. 9 е равно на 3 по 3. Т.е. най-малкото общо кратно ще има поне 3 по 3 в себе си. След това 4 е същото като 2 по 2. Значи също ще имаме и 2 по 2 в простите делители на най-малкото общо кратно. Пет е просто число, за това ще го сложим тук. 12 е 2 по 6. 12 е 2 по 6. А 6 е 2 по 3. Най-малко общократно трябва да има два пъти по две, но ние вече имаме две двойки от четворката и имаме едно три. Друг начин да го смислим е, ако нещо се дели на 9 и на 4, то тогава то ще се дели на 12. Защото ще имаш двете двойки и една тройка от тук. И накрая трябва да се дели на простите множители на 15. Да видим кои са те. 15 е равно на 3 по 5. Имаме същата ситуация. Вече имаме 3 и 5. Имаме 15, 12 и останалите. Значи това е нашето най-малко общократно. Най-малко общократно ще е 3 по 3 е 9. 9 по 2 е 18. 18 по 2 е 36. 36 по 5. Може да го сметнеш и на ум, но аз ще го направя от тук отстрани за всеки случай. 36 по 5. 6 по 5 е 30. 3 по 5 е 15, плюс 3 е 180. Най-малкото ни общо кратно е 180. Сега искаме да преобразуваме всички тези дроби, така че знаменателят им да е 180. Първата ни дроб, 4 девети, е колко върху 180 за да сигнем от 9 до 180, трябва да умножим знаменателя по 20. Нека го направим така. Имаме 4 9. За да направим знаменателя 180, трябва да умножим по 20. Понеже не искаме да променяме стоеността на дробта, трябва да умножим и 4 по 20. Тоест, реално умножаваме по 20-20. Значи 4 ще е същото нещо като 80-180. Нека да направим същото и с 3 четвърти. По колко трябва да умножим знаменателя, за да получим 180? Може да разделим 180 на 4, за да разберем. 4 по 45. 4 по 40 е 160. 4 по 5 е 20. Събираме ги и получаваме 180. Ако умножаваме знаменателя по 45, трябва да умножим и числителя с 45. 3 по 45 е 120 плюс 15, т.е. 135. И знаменателя ни е 180. Сега да направим 4 пети. По колко трябва да умножим 5, за да получим знаменател 180? Ако умножим 5 по 30, ще получим 150. После ни трябва още 30, т.е. О, ние го имаме тук всъщност. Трябва да умножим по 36. Тогава трябва да умножим и числителя по 36. Знаменателя ни ще е 180. Числителят 4 по 30 е 120, 4 по 6 е 24, така че получаваме 144 и 180. Остават ни само още две. Имаме 11 12. За да получим знамената трябва да умножим 12 по 12 по 10 е 120, трябва ни още 60. Така че трябва да умножим по 15. Умножаваме по 15 знаменателя и по 15 числителя. В знаменателя имаме 180 и 11 по 15, 10 по 15 е 150, имаме още 15. Така че получаваме 165. Накрая имаме 13/15. За да получим 180 от 15, трябва да умножим по 12. Вече видяхме, че 12 по 15 е 180. Значи умножаваме по 12, за да получим 180 в знаменателя. Трябва да умножим и числителя по 12, за да не променяме стоеността на дробта. Знаем, че 12 по 12 е 144. Така че просто добавяме още едно 12. И получаваме 156. Правилно ли го направих? 12 плюс 144 е 156. Да. Вече прообразувахме всички дроби. Така че да имат образ знаменател 180. Сега вече е много лесно да ги сравним, просто трябва да видим числителите им. Най-малкият числител е това 80 тук. Значи 49 е най-малкото от тези числа. Нека го напиша тук. Тук ще ги подредим. Първото е 4, 9, което е същото като 80, 180. Ще го напиша и по двата начина. 80, 180. Следващото най-малко число изглежда да е това 135 тук. Значи следващото ще е 135. Искам да го направя в същия цвят. Следващото ще е 135, 180. Което е същото като 3, 4. И следващото да видим. Имаме 144 и 180. Тоест ще е 144 и 180. Което е същото като 4 5. И накрая всъщност имаме още две. Следващото ще е 156 и 180. Имаме 156 и 180. Което е 13 15. И накрая имаме 165-180. Което е, искам да го направя в жълто, имаме 165-180. Което е същото като 11-12. И сме готови. Приключихме с подредбата. Ако правиш модула по Кан Академия на това, това трябва да сложиш в малката кутийка.